Районният съд Стара Загора наложи арест на 25-годишен мъж за кражба на пари от църквата Света Богородица в Стара Загора. Кражбата на 80 лева е извършена на 31 октомври. Десетина дни след като мъжът е бил условно предсрочно освободен от Старозагорския затвор. Извършителят на кражбата е разкрит с помощта на видеонаблюдението в храма. Ден по-рано той отново е бил в църквата. Извършителят на кражбата помолил жената, която продава свещите, да му донесе хляб и в това време е отворил чекмеджето, след което е взел парите, които са се намирали тук. Откраднатите пари са възстановени на църквата. По данни на разследващите, за периода от 2007 до 2015 година, обвиняемият Илия С. е осъждан 11 пъти за извършени престъпления от общ характер, предимно кражби, като на 20 октомври е бил условно предсрочно освободен. В хода на разследването се установява съпричастността на мъжа към извършване на подобни кражби на територията на Стара Загора. До момента срещу него има две висящи досъдебни производства. Наложеният арест може да се обжалва и протестира пред окръжния съд.